стопските пирамиди до село Стоп. Природна забележителност, която си заслужава да се посети, да се види. И в този хубав ден, мисля, реших да направя тази екскурзия и ще ви покажа красиви гледки горе, като стигнем до пирамидите. И да, надявам се да ви хареса, уважаеми зрители, днешното влогче. Желая ви приятно гледане. Уважаеми зрители, малко информация за стопските пирамиди. Тук сме. Природна забележителност до село Стоп, както споменах. Тук в близост до Рилския манастир. Да, сега ще отидем, ще ги видим. Ще ви покажа какво представляват. Си изкараме готино. И това е. Тук има някаква църква. Вижте колко е спокойно и колко е красиво тук. Много яко. Ще направя включване по-отгоре, вече като почнат самите пирамиди да се виждат. Уважаеми зрители, качвам се тук почти на финала на стопските пирамиди. Сега ще ви покажа гледки от това готино място. Надявам се, че ще ви хареше днешното клипче. Мисля да се включи и от Рилския манастир. Само внимавам да не се пребия тук. Сега ще ви покажа гледки от високо. Айде, още малко. Че е много тесно тук. Супер тесно. Страшно. И добре, айде. Вижте ме къде съм. Вижте за какво става въпрос, уважаеми зрители. Каква природа. Какво нещо. Много яко. Тук на върха. Тук с пирамидите. Еко пътеката. Както споменах, тук в близост е и Рилския манастир. А тия реално пирамиди, стопските, са природно създадени от стежение с годините, от дъждовете, ветровете. Вижте, уважаеми зрители, тук е много високо, но па вижте гледката. Много впечатляващо. Природна забележителност, която определено трябва да се види. Ето, уважаеми зрители, показвам ви тук още една част от стопските пирамиди, които са малко под горното ниво. Ето, ние иначе бяхме там горе. Ето тук горе бяхме преди малко. Сега ви показвам малко по-отдолу. Те са по-изсечени като чели. Както споменах, с годините от вятъра дъждовете са се образували. Много яко. Определено едно от чудесата, природните богатства на Рила планина. Тая готина природа. Много яко. Вижте. Уважаеми зрители, включвам се директно от Рилския манастир, един от входовете на
на Рилски манастир. Влизаме. Уважаеми зрители, виждате колко е красив. Огромен е. За всички от вас, които не знаят, Рилски манастир е най-големия в България. След него са Бачковски и Троянския. За Троянския вече имам клип, може да го проверите в моя канал. Бачковския може в бъдещ период да направя клипче и включване от него, но Рилския е впечатляващ. Много красив, уникален. Ще планината. Може би най-впечатляващото нещо тук като забележителност в Рила. Рилския манастир. Има доста хора, е някакво спокойствие. Ще направим една обиколка, уважаеми зрители. Това е едно от местата, които обичам да идвам. Посещавал съм много пъти. Съм идвал тук. Поне над 10 пъти съм идвал. Винаги е нещо уникално. Спокойствието, тишината. Тук задната част. Ето го и от другата му страна. Тук го заобиколих. Вижте, има си хора, туристи. Зареждащо с енергия място. Тук вече е другия вход на манастира. Излизаме. Не се разкрият още гледки. Вече
другия вход. Тук съответно има сувенири, икони за спомен от сувенира от манастирчето. Много хора. Ето тук има още. Също има и заведение за хране. Туристите. Влизаме. Кома най-кома на кулата, тази кула, където си качеш горе, уважаеми зрители, може да паузирате и да прочетете. Да, така, уважаеми зрители, сега ще ви покажа иконите, с които изрисувам манастира. Дело са на Захар Изограф. Той е изографисал както рилския, така и бачковския, троянския. Сега ще ви покажа. Вижте, тук има различни библейски сцени. Красиво. Много красиво. Няма спор. Вътре съответно в храма е забранено да се снима. Така че ще снимам само и ще ви покажа отвън. Да, уважаеми зрители, показвам ви това приказно място тук. Рилския манастир, както споменах, едно от моите любими места, като идвам на екскурзия насам да посетя. Нямам думи. Сигурно доста от вас са го посетили и са го видяли, но може и да има такива, които не са, и по този начин ще може да видят за каква красота става въпрос. Тук мисля да сложа край. Тук ще сложа край на днешното включване тук. Красиво. Днешната екскурзия влогче от Рилския манастир и Стопските пирамиди. Надявам се, че клипчето ви е харесало, уважаеми зрители. Ако така, не забравяйте да харесате клипчето, да се абонирате за моят канал и ще се видим съвсем скоро в някое ново видео от друго готино място. Това беше всичко от мен. Чао, чао!